Добро утро с новините в 8. Германската полиция е задържала около 300 души по време на съботните протести в германския град Кемниц. Арестуваните са се опитали да се представят за привърженици на крайно дясната партия Алтернатива за Германия. Органите на реда са предотвратили сблъсъци между различните протестиращи групи. Едната група от арестувани са влезли в конфронтация с правоохранителните органи. Общо участвалите в двата протеста в Кемниц на Алтернатива за Германия и движение Пегида и на различни антифашистски организации са били 9500 души. Близо 2000 полицаи са се грижили за опазването на обществения ред по време на протестите. Напрежението в Кемниц ескалира в началото на седмицата, след като 35-годишен жител на града почина от прободни рани, които според разследващите са били нанесени от двама имигранти от Сирия и Ирак. При последвалите сблъсъци бяха ранени множество демонстранти, екстремисти и полицаи. Външният министър на Германия Хайко Маас заяви, че е удовлетворен, че толкова много германци са се противопоставили на фашистските прояви в Кемниц. Британският премиер Тереза Мей отхвърли призивите за организиране на втори референдум за членството на Обединеното кралство в Европейския съюз. Това тя написа в своя статия във вестник Sunday Telegraph. Няма да се боря за приемането на компромиси по предложенията от Чекърс, които не са в наш национален интерес, обещава Мей в текста. Идните месеци ще бъдат от критично значение за бъдещето на нашата страна и съм наясно с задачата си, пише още тя. Според плана на Мей, към който тя смята да се придържа плътно, Великобритания остава в зоната за свободна търговия с Европейския съюз за земеделски и производствени стоки. Някои поддръжници на Брекзит обаче казват, че това означава някои части на британската икономика да спазват правила, изработени в Брюксел. През юли двама министри да пуснаха правителството на Мей, несъгласни с нейния подход – външният Борис Джонсън и министърът за Брекзит Дейвид Дейвис. Според статия във вестник Sunday Times, водещи поддръжници на Брекзит от консервативната партия са готови да публикуват собствен план за Брекзит преди годишната партийна конференция в края на септември. Това ще има за цел да засили натиска над премиера Тереза Мей. След като в първите часове на 2 септември бяха чути няколко експлозии в района на сирийската столица Дамаск и няколко арабски медии съобщиха, че Израел е обстрелвал сирийската военно-въздушна база Мезе, официалната сирийска агенция САНА отрече тази информация. Според медията, която цитира източници от сирийската арабска армия, взривовете били причинени от късо съединение в склад за оръжие, намиращ се в непосредствена близост. Според телевизия Al Jazeera, целта на ударите около Дамаск е бил научно-изследователски център и склад за боеприпаси на сирийските въоръжени сили. Ливанската телевизия Al Mayadeen също съобщи, че атаките са извършени от Израел. У нас собственикът на верига хотели Ветко Арабаджиев и съпругата му Маринела се издирват с европейска заповед за арест. Това съобщи заместник главния прокурор Иван Гешев, който вчера представи подробности за проведената в петък акция на специализираната прокуратура. Тогава разследващи извършиха обиски и изземвания в хотелите Маринела в София и Марица в Пловдив, които са собственост на семейство Арабаджиеви. В стаи и офиси там са открити над 10 милиона лева в брой. Конфискувани са и 6 луксозни автомобила. За 72 часа са задържани сината Арабаджиеви Вълчо и още петима души. След акцията на спецпрокуратурата в петък в хотелите Маринела и Марица са били задържани 10 лица. Издадена е европейска заповед за арест на бизнесмена Ветко Арабаджиев и съпругата му Маринела във връзка с участие в организирана престъпна група за данъчни измами. Според информацията на прокуратурата, семейство Арабаджиеви в момента се намира във Франция. Синът им Вълчо е със 72-часова мярка, както и още петима души. Към момента са привлечени към наказателна отговорност 6 лица, 5 от тях за участие в организирана престъпна група, а 6-то към момента е с обвинение само за пране на пари. Част от тези 5 лица, които участват, са привлечени като участници в организираната престъпна група, са и им повдигнати обвинения и за вторични престъпления, пране на пари и данъчни престъпления. Около 10 милиона лева са били открити при обиските в Пловдив и София, в куфари, кутии, сейфове, касетки в банки. Бяха намерени огромни суми пари,
Аз такова нещо в цялата си кариера не помня. Доколкото ми е известно и не се е случило в новата история на България. Наложи се, колегите са работили почти 24 часа. Наложи се през нощта спешно съдействие от БНБ за осигуряване на броячни машини, защото може би още щеха да броят. Сумите са потресаващи. Като трябва да се отбере, че според нас това не е и всичката налична сума. Заместник главният прокурор Иван Гешев добави, че повечето фирми, които се проверяват и за които се смята, че имат връзка с измамите, са с логото Victoria Group. В отговор на това от ръководството на хотелиерската група разпространиха съобщение до медиите, в което уточняват, че никой не може да бъде обвинен публично за извършено престъпление преди произнасяне на съда. Гешев допълни още, че противно на излязлата информация, в хода на акцията службите не са получили никакво съдействие от персонала в хотели. Маринела и Марица. Фалшивите новини са реална заплаха за националната сигурност. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов по време на 11-я летен университет на младежката структура на ГЕРБ, който се провежда в курорта Свети Свети Константин и Елена. Именно разпространението на лъжлива информация е основен акцент в летния семинар. Пред младежите премиерът посочи, че фалшивите новини са като основна точка в учебника за компромати. Само истината, не на фалшивите новини. Това е основният фокус на 11-ят летен университет на младежи ГЕРБ, който се провежда в курорта Свети Свети Константин и Елена. Пред младите хора премиерът заяви, че за него пускат лъжливи новини като от учебник за компромати на КГБ. Втора точка в учебника по компромати. Пише, най-добрият начин да унищожиш един човек е да си послужиш добре подбрани истини за него. Обаче изведнъж излиза, че дали виждате как наслагват. Е това е фалшива новина. Е това е как да не е заплаха. И създават напрежение. Но разбира се, че БСП ще бъдат във формата, която действително ще искат да дестабилизират страната. И те го правят ежедневно с лансирането на колкото е възможно повече фалшиви новини. Като пример за силата на фалшивите новини, премиерът посочи разпространената информация с напечатаните бюлетини в Костинброд. Новината излезе в деня на размисъл, а отзвук от нея свали с близо 6% подкрепата за ГЕРБ. Пред младежите Борисов изброи и редица комични случаи с разпространени фалшиви новини по негов адрес. После купил имение! Лос-Анджелес, къде беше? Моите ходения в Америка са Белия дом, ФБР, DIA, Secret Service. Може да се проверят по час и по еди кое си. Обаче това излиза през сайта. Прочете го днеска и вика, абе ти чули бе, той какъв диамант купил? Чули го еди кое си? После къща в Барселона. Преди това остров в Гърция. Хубаво, ама хората не са в ежедневието. Прочитат го. И викат, а. Па може и верно да. Войната с фалшивите новини трябва да продължи. Тя има своето влияние както у нас, така и в чужбина, а последиците са трудно поправими, затова не трябва да се подценяват. В това бяха категорични всички участници в летният семинар. Правителството в Великобритания обмисля забрана за продажба на енергийни напитки на деца. Причината е, че те съдържат твърде много кофеин и захар, което се свързва с редица заболявания. Предложението е част от цялостна стратегия за намаляване на процента за тлъстели деца в Обединеното кралство. Обединеното кралство обмисля да наложи забрана за продажба на енергийни напитки на деца. Причината е, че те съдържат твърде много кофеин и захар. Употребата на такива напитки се свързва с появата на наднормено тегло и други болестни състояния, като диабет и стоматологични проблеми. Основният проблем е, че не знаем със сигурност какъв е ефектът на кофеина при децата и все още нямаме достатъчно средства за прецизно изследване. Притесняваме се, че малките приемат твърде
много кофеин и захар и то по един съвсем достъпен начин. В изявление британският премиер Тереза Мей заяви, че правителството ще обмисли да забрани енергийните напитки за младите, тъй като те се консумират в огромни количества. Това обикновено е така, защото те са по-евтини от другите газирани безалкохолни напитки, добавя Мей. Някои търговци в Обединеното кралство са решили вече да не продават енергийни напитки на лица под 16 годишна възраст. Подрастващите британци пият с около 50 на 100 повече енергийни напитки от техните връстници, живеещи в други страни, членки на Европейския съюз. Правителството е назначило срещи с консултанти, специализиращи в областта на диетологията. Те ще помогнат за решението за каква възраст трябва да се отнася забраната. Тя ще покрие само територията на Англия. Шотландия, Уелс и Северна Ирландия ще могат да решат сами дали да наложат подобни ограничения. През април във Великобритания беше въведен така наречения данък захар за производителите на газирани безалкохолни напитки в страната. Това беше част от стратегията за борба с затлъстяването при децата. Производителите на газирани напитки, които съдържат повече от 5 грама захар на 100 мл, са облагани с допълнителен данък. Средствата ще финансират програми, които спомагат за повишение на физическата активност и балансирания хранителен режим при децата. Президентите Бил Клинтън, Джордж Буш младши, Барак Обама, както и бившите държавни секретари Хенри Кисинджер, Мадлин Олбрайт, Джон Кери и Хилари Клинтън, много конгресмени, сенатори и политици отдадоха последна почет на сенатора-републиканец и герой от войната Джон Маккейн. Това стана на мемориалната служба в Националната катедрала във Вашингтон. Големият отсъстващ на церемонията беше настоящият президент Доналд Тръмп поради нежелание от страна на самия покоен вече Джон Маккейн и неговото семейство. Администрацията на Тръмп беше представена от дъщеря му Иванка и съпруга и съветник на президента за Близкия изток Джаред Кушнер, както и от началника на президентската канцелария Джон Кели и съветника по националната сигурност Джон Болтън. Дъщерята на Маккейн, Меган, отдаде почет към баща си чрез критика към президента Доналд Тръмп, когато без да назовава по име, обвини в евтина риторика срещу човека, признат за военен герой и голям държавник. Ройтърс припомня, че Тръмп бе в открита вражда с сенатора от Аризона и се изказваше с пренебрежение за неговата военна служба. Така се разделяме. Хубав ден!